I'm Popeye the Sailor Man. I'm Popeye the Sailor Man. I'm strong to the finish, 'cause I eat my spinach. I'm Popeye the Sailor Man. Вероятно, повечето хора са забравили за съществуването на Попай поради разбираеми причини. Тази почти 100-годишна продукция си е имала своя момент слава във времето. Никога обаче не бях подозирал, че има игрален филм за персонажа. Но преди да говорим за лайф-акшън адаптацията, трябва да се запознаем с Попай Моряка. Един от любимите анимационни герои на хиляди деца по света. Попай Моряка не започва като анимация. Всъщност той прави дебюта си в комикса Тимбъл Театър, започнат през 1919. Тимбъл Театър е типичен ситком, в който се разказва за ежедневието на семейство Ойл, изпълнено с прости и хумористични сюжетни линии. Главните герои в комикса са Олив, приятеля и Хам Грейби и от време на време други членове от семейство Ойл. Комиксът не е бил много популярен в началните си издания, но с време е набрал популярност. През 1929 един второстепенен герой, моряк с много големи ръце и татуировка на котва, се появява. Той бързо печели вниманието на публиката с остроумните си изказвания, отличаващ се говор и външен вид. Една година по-късно Попай става главен герой в Тимбъл Театър и измества Хам Грейби. Поради популярността на комикса през 1933 Макс Флайшер се среща с Сегар, за да му предложи да направят анимация базирана на Попай и неговите приятели. Сегар се съгласява и през 14 юли 1933 се излучва дебютния епизод на анимацията, в който Попай спасява Олив от злодея Блуд. 9 години по-късно и още 107 анимационни шорта, формулата остава непроменена и продукцията жени голям успех. Актьорът, който озвучава Попай през по-голямата част от времето, се казва Джак Мърсър. Така моряка бива озвучаван от Джак Мърсър до самата му смърт през 1984. Sailor Man, I'm Popeye the Sailor Man. Skippity-dee-dee-do, I'm strong to the finish, 'cause I eat me spinach. I'm Popeye the Sailor Man. След като се запознахме с образа на Попай, е време и да кажем защо анимацията е адаптирана в лайф-акшън филм. И затова можем да благодарим на Ани, мюзикъл от 1977, който е базиран по комикса Малкото сираче Ани. За това време мюзикълът бил голям хит и естествено различни студия са искали да го адаптират в филм, за да спечелят пари. Двата най-големи претендента за получаването на правата за мюзикъла са били Paramount и Columbia Pictures. Columbia Pictures спечелят правата за Ани. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money, money. Което кара Paramount да се разровят с техния архив, за да бъдат конкурентоспособни. През 1 октомври 1942 Paramount купуват Fleischer Studios и получават правата за Попай. Така изпълнителният директор на студиото, Робърт Еванс, решава да адаптира Попай във филм. И тук всичко звучава прекрасно, кастинга на главните герои е феноменален. Робин Уилямс, човека, който играе Попай, се е направил все едно излезнал от анимация. Japanese movie. Let's have beach and time. Here we go. Vibrators. Робин Уилямс е отдаден на ролята си във филма и специално за това посещава часове по акробатика и вокални уроци, за да възпроизведе сложната хореография във филма и гласа на Попай. Олив Ойл, представена от Шели Дювал, е едно към едно с персонажа. Дори и второстепенните персонажи не се усещат като че ли са създадени единствено, за да се подчертаят добрите черти на главните герои. Грачето, в което се развива действието, съществува и до днес в Малта. Понеже Робърт Алтман, режисьорът на продукцията, мразял да снима в холивудските снимачни площадки, е трябвало да се построи цял град с функциониращи къщи, бизнеси, ресторанти и мелница. Колкото и странно да звучи. Това се е строяло 20 месеца. Без съмнение, това е най-великият
най-добрият филмов сет, строен някога. Но с всичките позитивни неща, които казах, вероятно се питаш как този филм може да бъде наречен провал. Ами, всъщност е много просто. Колкото и добре да изглежда филма, сценария просто куца. Анимацията се приплита с стила на Робърт Олтман. Той може и да е талантлив, но специално за този проект не е най-добрият избор. Филмите на Олтман са изпълнени с реализъм, точно обратното на Попай. Това е една от причините защо филма се усеща някакси странен и различен от очакванията на публиката. Мрачните цветове, представени в началото на филма, не помагат за изясняването на обстановката. Само на някои моменти продукцията се усеща като адаптация на анимация, а в останалото време е някаква странна смесица от драма, комедия и уестърн. Друг проблем е, че различни елементи от историята се случват без адекватно представяне на събитията. Реално единствената цел на Попай е да намери родителите си. Но преди това да стане се случват 1 милион други неща, като например Попай и Олив намират бебе, което предвижда бъдещето, а това бебе после да е откраднато от Буто, за да му помогне да намери съкровище, за което е съвсем бегло споменато към края на филма. Идеята е, че колкото по-напред отиваме във филма, толкова по-забъркан става. Също така, когато не сме заети с сюжета, пък идват песните. I mean, you know what I mean. You know what I say. You know what I mean. Които забавят действието значително. Чрез повечето от тях не се постига нищо, звучат ужасно и не носят никакво послание. Има някои песни, които не се зле, като песента на Шели Дювал "He Needs Me". I won't know why I knew he needed me. Последното нещо, провалящо филма, е дългоочакваната кулминация, където Попай изяжда консерва спанак и побеждава Буто. Това е препратка към всички анимации за Попай и феновете на франчайза чакаха точно тази битка с нетърпение. Но тя свърши буквално за секунда. Всички чакаха тази битка в продължение на 2 часа, но вместо да видим забавната хореография, представена в други сцени от филма, ние останахме с... И да не забравим за големия кракен. Декорът се разваля в последния момент и бюджета не стига, за да се оправи. След този завършек е разбираемо защо повечето хора не харесват Попай от 1980. Но въпреки всичките си недостатъци, никога не бихме видели да се използва такъв подход за създаването на лайф-акшн адаптация в днешно време. Да, може би продукцията не е най-добрата, но със сигурност не заслужава хейта, който получава. Особено от хора, които не са я гледали.